Здравейте, аз съм Николай Турлаков от Furnished States и днес заедно ще влезем в един тристаен апартамент за продажба, жилищна сграда Диамант, но доказал се във времето инвеститор Artex. Намираме се в квартал Изгрев, на една ръка разстояние от Борисова градина. А сега да поздравим портиера, който е на смяна днес, Ники. Здравей, Ники, идвам при Стефан, трябва да те предупредил за моето идване. Благодаря. Сигурността в сградата, както виждате, е гарантирана, постоянна жива охрана, която следи за реда и контролира достъпа на външни лица до сградата. Да се качим на 15-ти етаж и да надникнем заедно в апартамента, който ще представим днес на клиентите от Furnished States. В този имот липсва едно нещо – телевизор. Но за какво ви е? При условие, че имате тези френски витрини от пода до тавана, от които се разкрива невероятна гледка към града и Витоша планина. А за случаите, в които не се прибирате от дома с хеликоптер, нека ви покажа луксозните общи части на сградата. Обърнете внимание на детайлите на тази масивна входна врата. Детайлите са онези малки неща, които създават качество и начин на живота. Влизаме в просторно антре, което ни отвежда до всяка стая. Започваме с хола, затова нека да се върнем към него. Модерно вътрешно оформление, дневен тракт, кът с мека мебел, трапезария и кухненски кът. Искам да обърна внимание на дизайнерския почерк в този имот. Изчистени линии, меки тонове на цветовете, подбрано обзавеждане. Кухненският кът е напълно оборудван с висок клас бяла техника, добре прикрити в градената кухня с шкафове от земята до тавана. Имаме кухненски остров, който е изключително удобен за бърза закуска на крак, а преди малко разбрах от собственика, че когато правите събиране с приятели, това е мястото в апартамента. Родителската спалня следва изчистените линии от почерка на дизайнера, завършил този имот. Втората спалня към момента се ползва за нуждите на кабинет и стая за гости. Имаме тоалетна за гости и отделно мокро помещение в апартамента. Банята на апартамента е голяма, но искам да обърна внимание на детайла с двойните мивки. За него и за нея, или за нея и за него, а може би за нея и за нея, но това ще остава на вас, вие да се разберете. Това бе новото ми ексклузивно предложение за продажба. Ако това е вашият имот, не се колебайте да се свържете с мен. Николай Турлаков, Furnished States, очакваме ви!